Yeah, because as you all know that when we talk about Ayurveda, first thing will come in your mind is about diet. Like Ayurveda says, don't eat this, don't eat that. Когато споменем Аюрведа, първото нещо, което на повечето хора идва в съзнанието е какво да се храним, какво не трябва, какво е забранено. Yeah. So today that's what like I promised in my previous webinar that today we are going to discuss whatever information, knowledge given about diet in Ayurveda in detail in a very simple words to make you all understand about it. Днес ще обясня какво се разбира под диета в Аюрведа с простички думи, така че да бъде разбираемо за всеки един от вас. Yeah, and definitely you will have questions. So we have kept a Q&A session. Please feel free to ask your questions at the end of this. We have kept a Q&A session especially for that. Вероятно ще възникнат и въпроси. Накрая сме отделили време, в което вие ще може да зададете вашите въпроси и ние да ви отговорим. Yeah. Okay, so as we are going to discuss about the diet in today's webinar, let's see how is our diet and lifestyle in current situation. Тъй като ще говорим за диетата и начинът на живот, нека да видим какви са те в нашето съвремие. Yeah, so as you see in the picture, our diet is like a rat race. Начинът ни на хранене е все едно се състезаваме с някого или с нещо. So what it means like we are so busy, we are in this toxic world, we don't have time for ourselves. Този токсичен свят, в който живеем, ние нямаме време за себе си и време да се нахраниме. Yeah, that we are working, we are eating at the same time, or we eat in short portions because I have only 2 minutes, I have only 5 minutes, so I eat something now. After 1 hour, I eat something again. Седиме пред екрана и се храним или вършейки още нещо, или нямаме време, хапваме за 2 минути, след 1 час отново хапваме нещо малко, защото нямаме време да седнем и да се нахраним както е редно. Yeah, so that's what I say. It's like our diet nowadays. It's like a rat race. Затова казвам, че начинът ни на хранене е все едно сме на състезание. Yeah, and our lifestyle is very fast-paced. Like again, everybody is running behind something. Don't know, but they are running behind something. И начинът ни на живот е същия, вечно забързани между някакви задачи, някакви отговорности и сме винаги в бързата лента на живота. Yeah, and again, all this wrong diet and lifestyle, ultimately you don't have time for yourself and you are with this wrong diet and wrong lifestyle. И живеейки и храняйки се по грешен начин, ние живеем и грешно, защото нямаме и не обръщаме внимание на нашите потребности и на самите нас. Yeah, so ultimately what happens because of this, it leads to the imbalance of this vata, pitta and kapha in your body. And as we have discussed in a previous webinar, that imbalance of this dosha is a disease. Живеейки по този начин, ние дисбалансираме енергиите, вата, пита и кафа, от които е изградено нашето тяло, и съответно този дисбаланс автоматично води до състояние на заболяване. Yeah, so that is very important nowadays, that we have to understand that all the diseases are not because of the viruses, bacteria, all these things. We are the creator of the maximum diseases in our body because of our wrong diet and wrong lifestyle. Хубаво е да се разбере, че не бактериите и вирусите са тези, които носят заболяванията и са причина за заболяванията, а грешният начин на живот и хранене е причината да дисбалансираме енергиите и оттам да изпадаме в състояние на болест. Yeah, and if you're trying to find a real solution for this with authentic way, then yes, definitely I would say confidently that yes, Ayurveda is the solution for that. И ако търсиме начин, при който тези състояния да бъдат отстранени и да си върнем здравето, определено Аюрведа е науката, която дава тези отговори. Yeah, because Ayurveda is the science which makes everyone aware and responsible for their own health. Аюрведа е наука, която дава осъзнаването, че всеки един от нас е отговорен и в неговите ръце е неговото собствено здраве. Yeah, so as we have discussed in our previous webinar, Ayurveda is just not like any other science, just you have some health problem and to give you some medicine. But it's a science which, it's like a guiding manual which guides us and gives us responsibility of our own health. Аюрведа не е наука, която дава, както медицината, хапче, за да се реши проблема. Тя ни учи как да живеем и как да се справим и да се грижим за нашето собствено здраве. Yeah, and that's why I like this science very much, because even if it is age-old science, still these principles are applicable in today's era 100%. И много харесвам тази наука, защото тя ни учи, че
моето здраве е моя отговорност и това е приложимо и след 5000 години, откакто е създадена тази наука. Yeah, so as our topic is healthy diet according to Ayurveda, so we are going to focus and stick only to the topic diet today. И тъй като темата е здравословния начин на хранене според Аюрведа, ние ще следваме стрикно темата на днешния вебинар. Yeah, so let's see what exactly Ayurveda says about the diet. Нека да видим какво всъщност се казва в Аюрведа за начина на хранене. Yeah, so as I said, Ayurveda says that food is your first medicine and kitchen is your first pharmacy. В Аюрведа се казва, че храната е на основното ви лекарство, а кухнята е вашата аптека. Yeah, so you will be surprised to see that Ayurveda, as a medical science, it doesn't say that this herb or this medicine is the best medicine, but it says that your food is your first medicine. Аюрведа не казва, че тази билка или онази са вашето лекарство. Тя казва, че храната е вашето лекарство. Yeah. So if you remember from my previous webinar, I have told you that Ayurveda is a science which believes, or it's a preventive science. Ако си спомняте от предишни вебинари, аз съм споменавал, че Аюрведа е превентивна медицина. Yeah. So in terms of prevention, Ayurveda gives a lot of importance for your healthy diet and lifestyle, and that's why Ayurveda says that your diet is your first medicine. И поради факта, че превенцията е по-важна, отколкото самото лечение, затова и храната е вашето лекарство. Начина по който се храните. Yeah. And when I say that food is our first medicine, that means like according to Ayurveda, it is just not important what we eat, but it is equally important how we digest it. И не само е важно с какво се храним, много често ние обръщаме внимание само на тази част, а много е важно какво нашето тяло усвоява от тази храна, която приемаме. Yeah, because as we all know, food is very essential ingredient or part of our life, which is responsible for, which we require for the existence of our life. Всички знаем, че храната е необходима, за да съществуваме и тя захранва нашето тяло. And that's why the food is very important. So don't just consider that, you put anything in your mouth just to make your appetite or satisfy your hunger. That's it. It's not like that. That the food is very important constituent or a part of your life. Много е важно да разберете, че не само е важно да хапнете нещо, за да потиснете чувството на глад, което изпитвате, а това, което приемате като храна е важно, защото то е това, което изгражда вашето тяло. Yeah, just a second. It stopped working. Yeah. Yeah. So as I say, that diet is so important, and Ayurveda is a science which believes in prevention. So they have given so much of information about the healthy diet in Ayurveda. И тъй като храната, както казваме, е лекарство и тя е превентивна мярка, има много препоръки и насоки, които са заложени в Аюрведа. Yeah, and I have tried my best to summarize all this information in a short and in the simple way, that how you can understand and use it and apply in your day-to-day life. Аз положих усилия да синтезирам тази информация и да ви я дам в краткото време, което имаме, в един синтезиран вид. Yeah. So don't worry that we are not going to discuss any rocket science here, but yes, it will be equally important like a rocket science for your body to have the balance of your vata, pitta, kapha at physical and psychological level to be healthy and happy. Ще коментираме какво трябва да правите, за да бъде в баланс вашата вата, пита и кафа енергия, така че да поддържате тялото си здраво. Yeah. So the rules, different rules given about the diet, they are called as ahar vidhi visheshaitanani. That means like special conditions for intake of the food. Има специални условия за това как да се приема храна и те са назовани в Аюрведа. Yeah. So like I said, that Ayurveda has given a lot of information about the diet, and there is a specific chapter for that, which is named as ahar vidhi visheshaitanani. That means the specific rules for intake of the food. Има цяла част в Аюрведа с това сложно индийско наименование, в което са описани всички правила за това как да се приема правилно храната и как тя да се усвоява от тялото. Yeah.
So Ayurveda considers that your body is like a car and your food is like a fuel for your body. Представете си, че вашето тяло е като автомобила, а храната е горивото, с което се движи този автомобил. Yeah, so whatever food you put it in your body, it has to be a wholesome food. It has to be like a good food, or really a food in a way. It will be helpful for your health and it will be nourishing for your body. Храната, която приемате, трябва да бъде добрата за вас, полезната за вас и да може тялото ви да я усвои. Yeah, and that's why it is very important to discuss these rules about the food and about the diet given in Ayurveda. И затова е важно да обсъдим тези правила, които са заложени и дадени в Аюрведа. Yeah. So in the beginning, Ayurveda clearly says that our life is dependent on these three main pillars. В Аюрведа се казва, че живота ни се базира на се държи на три основни колони, които го поддържат. Yeah. So they are like your diet, your sleep and the celibacy or the self-control. Това е начина, по който се храниме, диетата, която спазваме, съня, който имаме и умението да се самоконтролираме, да контролираме това, което правим в живота. Yeah, so it's again the example I would like to give, like your house. Like if you have a good foundation, then your house is like very strong and stable. The same way with your life, if you have these three pillars or these three foundation pillars of your life to be strong, then you have to really depend on your diet, sleep and the celibacy. Ще дам пример с една къща. Ако тя има добре положени основи, къщата е здрава и стабилна. По същия начин тези три основни колони поддържат нашия живот. И това са диетата, съня и умението ни за самоконтрол. Yeah. And тогава бихме били здрави и живота ни би бил добър. Yeah. And out of these three, the diet has given the maximum importance as the first priority. Because as I said, it's like a fuel for your body to run the engine of your body. И от тези три колони най-голямо значение се отдава на диетата и храната, която приемаме, защото тя е основната от тях. Yeah, because Ayurveda clearly believes that we are what we eat. Аюрведа твърдо се вярва, че ние сме това, с което се храним. Yeah, so that's why I told you, it's not just like you put something as a food in your body to satisfy your hunger or appetite, but it's like something which will create you as a physical or a psychological person at a psychological level. Идеята не е просто да поемем храна, която да утоли глада ни, а храна, която наистина ще е полезна и ще се превърне в храна за тялото. Yeah, so that's why it is very important according to Ayurveda. If you are eating healthy food, you will be healthy. If you are eating junk food, you will be like a junk. И ако се храниме с добрата за тялото храна, ние ще бъдем здрави. Ако ядем лоша храна, ние ще бъдем като храната, която ядем. Ще имаме проблеми. Yeah, and that's like you can see from the picture. If you eat fresh and healthy food, automatically you will be fresh and healthy. If you eat junk and the frozen or this type of food, that will be the same replication at your health level. Ако погледнете картинките, храната, с която се храните, ще ви направи да изглеждате по определения начин, отговаряш на храната. Ако се храните с бокучава храна, ще имате недобър вид и недобро здраве. And another very important thing that we have to understand that food what we eat does not nourish only your body, but it also nourishes your mind. Важно е да се разбере, че храната, която приемаме, се отразява не само на физическото ни тяло, но от нея зависи какъв ще бъде и нашият разум. And that's what I said, like we are what we eat at physical and psychological level. И затова казваме, че ние сме това, с което се храним, както на физическо, така и на психологическо ниво. And that's why the diet has given so much of importance in Ayurveda, because it's the main pillar and it decides the balance or imbalance of Vata, Pitta, Kapha at physical and psychological level. И затова се дава такова значение на тази колона, наречена хранене и начин на хранене, защото тя дава отражение както на физическото тяло, така и на психологическото ни състояние. Yeah. Another very important thing that we have to understand when we are discussing about the diet, that is, it's just not like you put something in your mouth, it goes to the stomach, it gets digested, that's it. Процесът на хранене, който за повечето хора може би представлява, че ние просто пъхаме храната, тя отива в стомаха, там се усвоява и това е всичко. Не, нещата съвсем не са такива. Yeah, but actually it's very complicated process.
Това е доста сложен процес, който се случва с нас. Yeah, so right from the time you see the food, you put it in your mouth, it goes to your stomach, it get digested, intestine, large intestine, and then it goes out the waste part through the rectum or the anus. This all process is considered as a digestive process. Целият процес на обмяна от момента, в който вие погледнете храната, момента, в който я поемете, след това тя отива в стомаха, оттам се обработва, минава през червата, накрая се изхвърля от тялото. Това е един дълъг и сложен път, който изминава тази храна. Yeah, so that's why it has to work, or it has to be all the parts or the component of this digestive system has to work at the optimum level to get the maximum result of this digestive process. И всички части от този процес трябва да работят с максималния си капацитет и по най-добрия начин, за да може процеса на усвояване на храната, на обмяната на веществата да се случи по най-добрия начин. And that's why try to understand that your digestion starts from your mind. So once you see the food, when you're focusing on the food, that time itself the process of digestion starts in your body. И е хубаво да разберете, че процеса на усвояване и обмяна на веществата започва с мига, в който погледнете храната. Още от това как изглежда и как вие я възприемате, зависи какво ще се случи нататък. Yeah, and if you remember from my previous webinar, I told you that Аюрведа gives a lot of importance for your digestive fire or agni. И ако си спомняте от предишни вебинари, в Аюрведа се отдава голямо значение на храносмилателния огън, наречен агни. Because Аюрведа considers that our body is like a car and this agni is like an engine of your body, or you're like a car. Както казахме, нашето тяло е като един двигател и храната е горивото, с което захранваме този двигател. And that's why that agni or this digestive fire has given a lot of importance in Аюрведа, because it directly has the connection with your health. That's why it is said that you are as healthy as your agni. И тъй като този храносмилателен огън има директна връзка с здравето, се казва, че вие сте толкова здрави и в добро състояние, колкото добър е вашият храносмилателен огън. And maximum people around us now, they are having this problem with the digestive system, and that's why they are directly or indirectly they are getting the problem over the health at physical or psychological level. И много хора около нас в съвремието, в което живеем, имат проблеми с този храносмилателен огън и оттам се пораждат различни проблеми със здравето им. Yeah, so because you all know that now from our previous webinars that once your digestive system is weak, automatically the ama, which is something which is unprocessed, which is undigested food, start producing in your body. От предишни вебинари сте чували, че когато храната не се усвоява, тя се превръща в ама или това е токсичен отпадък, който се натрупва в нашето тяло. Yeah, and that this ama is very sticky, very heavy, and that's why it is called as toxic morbid metabolic waste. И тя е метаболитен отпадък, който е тежък и лепкав и затлачва системата. Yeah, so this ama is responsible to block the channel and to make your body feel fatigue, heaviness or tired. Тя е субстанция, която блокира каналите, създава чувство за усещане, за нежелание, за ленивост, трудна подвижност. Yeah, and like you all know that according to Аюрведа, your physical body and your psychological body, they are connected. So this ama is also responsible to create the mental confusion. И поради това, както казахме, че тялото е свързано с психиката ни, тя също създава проблеми на психологическото ни състояние. So that's why now you understand why Аюрведа has given a lot of importance for your diet, for your digestive system and for this ama. И сега може би разбирате защо отдаваме такова голямо значение на храната, на храносмилателната система и отпадъка, който се натрупва от тази храна. Yeah, because normally when our digestive system is weak or low, automatically we have ama in your body because it is undigested, unprocessed food. Ако храносмилателната ни система не работи добре и е слаба, това означава автоматично, че има натрупана ама и тя трябва да бъде изчистена. So our appetite goes down, and it's a signal given by the body that body needs a rest from the food and needs time to digest this unprocessed food.
И в тези случаи тялото дава сигнали и липсва апетит, с което то ни казва, че се нуждае от почивка, за да може да отработи тези натрупани отпадъци и да ги изчисти. And that's why I told you, like, it's equally important what you eat and how you digest it. Затова отново напомням, че вече казах, е много важно не само какво ядете, но и какво успявате да усвоите от приетата храна. Yeah, so that means like even if you eat healthy food and if it goes inside your body and if it is not properly digested, it is not healthy for your body. Дори да се храните с здравословна храна, ако тялото ви не може да я усвои, да я обработи, това не е здравословна за вас храна. Yeah, that's why I showed you that picture that at each section it has to work properly to get the maximum benefit of the food. Затова ви показах и онзи слайд, в който се казва, че всяка една част от системата храносмилателната трябва да работи добре, за да усвои храната. Yeah, and that's why first principle or the first rule very important that we have to understand that we have to eat only when we are really, really hungry physically and not psychologically. Затова първият принцип, който трябва да запомните и е много важен, че вие трябва да се храните, когато наистина изпитвате физически глад. Не психологическия познат на много хора глад, а физиологичен глад за храна. Yeah, because you will feel real hunger only when the previous food is digested. And that time only your body will not produce ama. But if you are not digested and if you eat just because it is time to eat, then definitely you are going to burden your agni and it will lead to ama. Това чувство на глад физически се проявява тогава, когато е усвоена преди поетата храна и тялото е готово за нова храна, а не да се храните, защото е време да се храните или просто искате нещо да хапнете, а нямате това чувство на глад. Yeah, so that's why as we move ahead with this presentation, I will discuss both, like what are the rules given in Ayurveda and what to do and what not to do in terms of diet according to Ayurveda. В следващите слайдове ще коментираме какво според Аюрведа е добре да се приема и какво да не се приема, така че ще го обсъдим. So that's why stay with us till the end of this webinar. It is going to be really interesting, and then you can do self-analyze, like how many points do you consider when you are having your diet. Така че останете с нас до края, за да чуете какво ще кажа и след това направете за себе си анализ какво вие правите или не правите за своето тяло. And that's why to make more and more people aware about the diet and this healthy food, we are coming up with we are going one more step ahead and we are coming up with yet another very important healthy cooking course in the March. В тази посока ние правим още една стъпка, с която искаме да помогнем, за да се научите как да се храните и коя храна е добра за вас. И през март месец ще имаме готварски курс, в който ще говорим отново за храната, но много по-детайлно. Yeah, so if you really care for yourself, your family, make maximum use of this. Така че, ако наистина искате да се грижите добре за вас, възползвайте се и вземете ползите за вас. Yeah, so when we talk about the diet according to Ayurveda clearly gives more emphasis on 3 points, like the food has to be the right food at right time and in right quantity. В Аюрведа се казват 3 основни неща като правило, че трябва човек да приема правилната храна в правилното време и с правилното количество. And that's what I told you. It's equally important what you eat, how you digest it. И затова казвам, че е много важно какво приемате и как го усвоявате. So don't worry, as we move slide by slide, it will be more easy for you to understand what exactly I'm trying to convey. В следващите слайдове ще ви стане по-ясно какво казвам. Yeah, so the first, whenever you're going to have a healthy food at the right time, that you have to understand some preconditions which we have to fulfill before going for a food. Преди да говорим за храната, трябва да разберете още някои основни правила, които трябва да вземете под внимание преди да се храните. Yeah, so its timing is like to have a proper food at breakfast, lunch and dinner. But along with that, there are some specific conditions given in Ayurveda that we have to analyze. Да, по правило храната трябва да се приема сутрин, обед и вечер, но има и други изисквания в Аюрведа, които трябва да анализираме и да сме наясно с тях. That first important thing that you have to analyze, that you have to pass your stool and urine properly, and you have to be like stress free.
Първото нещо е, че когато станем, трябва да изчистим тялото си, да изхвърлим натрупаните изпражнения в него, за да почувстваме лекота и то да се освободи от напрежението. Similarly, at the psychological level also, you have to have the clarity of your mind. You have to have peace of mind. You should be relaxed and calm whenever you are going to have your food. И когато сядате да се храните, трябва да сте в състояние на спокойствие, на ясен ум, да нямате някакви негативни емоции, изживявания, да сте спокойни и позитивни. So definitely when you are stressed, when you are angry, when you are sad, definitely it is not recommended to go for food. Ако сте стресирани, ако сте гневни, ако сте ядосани за нещо, това определено не е момента, в който е добре да се храните. Because as I told you, according to Ayurveda, your digestion process starts from your mind. Както казах, в Аюрведа процеса на храносмилане започва във вашия мозък от главата. Yeah. Similarly, you should, whenever you are going for a food, you should analyze that you are having the clear belching, that you have the clear burps. That means the previous food is properly digested and your stomach is empty and it's ready to receive new food. И поемайки храната, трябва да сте напълно наясно, че стомахът ви е празен, обработил е преди поетата храна и е готов за следващата. Yeah, and when you fulfill this condition, automatically you feel the lightness in your body, you feel the clarity, you feel enthusiastic, and that means that yes, your body is ready to receive the new food. И ако спазвате тези правила, това е добрият момент, в който трябва да се нахраните и изпълнявате това изискване в Аюрведа. And importantly, when we have all this, when we tick mark all this condition, definitely you feel real hunger and real thirst physically and not psychologically. And this is the time when you should go for a food. И ако сложим отметки и сме изпълнили тези неща, за които говорих, тогава да, определено това е времето, в което трябва да приемете храна и тя е физическа нужда, а не психологическа нужда от храна. But when we eat the food according to the clock. It's time for breakfast, let's have. It's time for lunch, let's have. So we don't think about all these points, like I'm really hungry or not, or other points which I said now. Често срещана практика е да се храним, защото е времето за закуска, обяд или вечеря. Да, поглеждаме часовника, нахранваме се, но не се съобразяваме с това дали наистина сме гладни или не сме. Yeah, and that's why I have said in my previous webinar that we are the byproducts of our habits. If our habits are healthy, we are healthy. If they are unhealthy, we are unhealthy. Ние сме биологичен продукт на нашите навици, казах в предишни вебинари. Ние сме резултат от това, което правиме и което сътворяваме за нашето здраве и оттам зависи дали сме здрави или сме болни. Yeah. So there are certain food items which are told by Ayurveda that the healthy person can consume regularly. Sorry, the healthy person? There are some food items given in Ayurveda which the healthy person can consume regularly. Има храни, които са препоръчани в Аюрведа и здравите хора могат да консумират редовно, без ограничения. That means if they are taken in proper quantity at proper time, they help to balance this all three doshas in your body. Ако те се приемат в правилното време и в подходящото количество, те спомагат да се балансират трите доши. Yeah, so like rice, wheat, or the raisins, or the green gram. Пшеница, ориз, стафиди, green gram. Green gram is mung dal. Mung dal. Bob mung. Yeah. Then the same way the milk or the pomegranate. Okay, these are the things which you can consume regularly. Мляко също може да бъде консумирано редовно. Yeah, when again it will be like a controversy when I say milk, because I mean milk is like a cow milk and fresh milk, not the Tetra Pak or with the chemical milk. Говорейки за мляко, говорим за истинско мляко, не такова, което е в опаковки, изгодно с няколко месеца. Certainly, there are other food items given in Ayurveda which should not be consumed regularly. Има храни, които не е добре да бъдат консумирани често и редовно. Yeah, so the first, the name will be like shocking for you, that is yogurt. Първото ще е киселото мляко и може би ще шокира някой от вас. Yeah, again, we'll have a lot of discussion over this because most of the people, they think like yogurt is very healthy and we can consume it regularly.
Имаме много дискусии с клиенти по повод киселото мляко, защото те го считат за здравословно и за храна, която трябва редовно да бъде консумирана. But according to Ayurveda, the yogurt is fermented, it is sour in taste, and if you consume regularly in more quantity, it is not healthy for your body. Но това е продукт, който е резултат от ферментация, той е кисел на вкус и ако бъде консумиран много често, не е добър за здравето. Yeah, similarly, the fermented food like tortilla is also not recommended to eat regularly. Ферментиралите храни като туршия също не са добри да се консумират често. Yeah, similarly, the frozen meat, frozen food, or too much of raw vegetables, or the food which is not properly cooked, this type of food should not be consumed regularly. Замразено месо не е добре да се консумира или сушено такова, както и суровите зеленчуци или храна, която е недобре приготвена, недосготвена. Yeah, so I said regularly. So if you consume in small quantity, very occasionally, it is accepted by the body. But if you are doing it regularly, it is something not good for your health. И наблягам на думата, че тези храни могат да се консумират, но не бива да се случва често. Ако са в малки количества и от време на време, те се обработват и няма проблем. Но ако е често, тогава вече създават проблем. Then again, there are some simple rules, like I told about yogurt. If you are consuming yogurt, it has to be consumed in daytime. Yogurt should not be consumed at night. Също така има правила. Ако консумирате кисело мляко, добре, консумирайте го, но нека това е на обяд или през деня, а не късно вечерта. Yeah, similarly, you should not eat too much of heavy food or oily food at the night time because your dinner should be the lightest food of your day. По същия начин вечерята трябва да бъде най-лекото ви хранене за деня, а не да е тежка или мазна храна, защото не може да бъде усвоена. Yeah, because after that you just sit, you watch TV or you sleep. So that means you don't need that much of calories. And that's why you should not go for a heavy food at night. Тъй като обичайно след вечеря сядамте или не сте толкова подвижни, не се движите, сядате, гледате телевизия. Затова това хранене трябва да е по-леко или най-лекото за деня. But again, we do exactly opposite. Throughout the day, we are busy. We don't have time for the food. And then when we come home, we are full with the plates, different things on the table, and we eat too much, especially for the dinner. Практиката показва, че ние правим точно обратното. През деня сме прекалено заети, нямаме време да се храним. И когато се приберем вечерта, приготвяме една хубава вечеря и това е най-тежкото хранене за деня. And then we think, why I'm getting health problem? I am eating home cooked food. I am eating everything healthy food. Still, why I'm getting health problems? След това си задаваме въпроса, защо като се храня вкъщи, се храня здравословно, имам здравословни проблеми. Откъде идват те? Yeah, very importantly, when we are discussing about the daily regimen, I told you, our dinner should be at least 3 to 4 hours before the sleeping time. Когато обсъждахме дневния режим, там казахме, че е много важно последното хранене да бъде 2-3 часа преди времето, в което си лягаме. So you give enough time for your body to digest that food. Така давате достатъчно време на тялото си да усвои приетата храна. So, but that doesn't mean that to have your dinner around 9 and go to bed around 12 or 1 o'clock. Това не означава да се нахраните в 9 и да си легнете в 12 или в 1. Yeah. So that's why when we are discussing about the diet, it's like a roadmap given in Ayurveda, like what to eat, when to eat, how much to eat. Така че когато говорим за храната, това е като пътна карта, в която е оказано какво, как, кога и колко да консумираме. Yeah, with what to eat, with combination to eat, with what mindset to eat. С какво да комбинираме тези храни, каква ментална нагласа да имаме към храната. Yeah, so don't worry, I'm going to explain each point and make you understand what is the exact idea about this according to Ayurveda. Ще изложа по-нататък какво точно означават тези неща, така че не се притеснявайте, ще ги разберете. Yeah, so let's see what are the rules about the diet given in Ayurveda as a compilation, and then we'll go each one by one in detail. Ще кажем първо какво се разбира под правилната диета в Аюрведа и след това ще разгледаме всяко едно от тях. Yeah, so like I said first, like eat your food in proper quantity according to your body, according to your need. Първото е да се храните с подходящото за вас количество, според вашите конкретни нужди и според вашето състояние.
Secondly, eat only when you feel really hungry, when the previous food is digested properly. Второто е хранете се тогава, когато храната приета преди е обработена и изпитвате наистинско чувство на глад. Then eat at the desired place with the desired articles or the proper clean plates and the dishes and the spoons. Хранете се на място, което е добре украсено, декорирано и ви е приятно да се намирате там, където сте. Very importantly, do not eat too fast and do not eat too slow. Много важно правило, не яжте прекалено бързо или прекалено бавно. Yeah. Again, very importantly, eat with the utmost concentration. Don't just work on the laptop, watch TV and just put something in your mouth. It is not recommended. Когато се храните, е хубаво да се концентрирате върху храната, която приемате, а не да гледате телевизия или да работите на лаптопа или да правите нещо друго. And very importantly, eat after self-analysis. You are the best judge for yourself. So you understand how much quantity to eat, what time to eat. Хранете се след като се самоанализирате какво количество храна ви е нужно, кога да го изядете и какво точно ви е нужно за вашето тяло. Yeah, so that's why don't go with the exact figures like I have to drink this much of water, I have to eat this much of rice, this much of fat, this much of protein. It's not like that. Everybody is individual and the need will be differ from person to person. Не дайте да следвате сляпо съвети, трябва да изпия толкова вода днес, трябва да изям това количество храна. Всеки човек е много индивидуален и нещата... Yeah, that's why you are the best judge for yourself. Затова вие сте човекът, който най-добре знае какво е доброто за вас. Yeah. So the first point, eat in a proper quantity. Първото нещо да консумирате храната в подходящото количество. So what exactly is proper quantity for you? It's like what quantity will be getting digested properly. Okay, I can say if it is a normal food to be digested in like 3 to 4 hours or maximum 5 hours, that is the proper quantity for your body. Какво означава доброто за вас количество? Това е количеството храна, което тялото ще може да усвои, да обработи в рамките на 3 до 4 часа. Това означава добро за вас количество. Yeah, because according to Ayurveda, eating less is also not good and eating more is also not good. That's why I told you, the word balance is very important in Ayurveda. Много малкото храна или многото храна не са добри. Затова много важна дума в Аюрведа, която се използва, е думата баланс. Yeah, so when Ayurveda talks about the quantity, it gives like certain easy principles to understand. Когато говорим за количество, има принципи, при които Аюрведа дава и които са разбираеми. Yeah, so when you're consuming something which is heavy, like meat, or cheese or something which is sweet in taste, definitely it has to be eaten in half quantity of your requirement. So you give the time and the space for your digestive system to work on it and to digest it. Ако се храните с месо или сладки неща, които са трудни за усвояване, определено трябва да се запълни половината от капацитета или половината количество, което ви е нужно, за да може да дадете време и пространство на тази храна, за да бъде усвоена. Yeah, because it needs time to digest. Тези храни са по-трудно усвояеми, месо, мляко, сладки неща и те искат повече време, за да бъдат обработени. Yeah. But similarly, if you are eating something which is light to digest, you can eat to the full quantity. Ако обаче се храните с лесно усвоима храна, която лесно се усвоява, тогава можете да изядете по-голямо количество или цялото количество, което ви е нужно. Yeah, but if it is difficult for you to understand, then there is very simple rule given in Ayurveda for the optimum digestion. Но ако това е трудно да го определите и да го усетите за себе си, има правило, което е дадено в Аюрведа. Like you can do imaginary 3 parts of your stomach. Представете си обема на стомаха, разделяте го на 3 части. Yeah, so out of that one part is for the solid food. Една част е за твърдата храна, тази, която приемаме. One part is for the liquid. Една част е за течностите, които изпиваме. And one part is kept empty for the proper mixing, proper churning and proper digestion of this food. И една част оставяме празна, за да има пространство и обем, в който храната да се обработи и да бъде усвоена. So if you understand that it says clearly that you should not eat a full stomach or up to here.
Разбирате, че не бива да напълвате и препълвате стомаха или до шията да сте пълни с храна. So when you eat in this proper quantity, it helps to balance this vata, pitta, kapha in your body. And as you understood, this balance of these doshas is health. Когато се храните по този начин, трите доши, вата, пита и кафа са в баланс и вие им помагате да останат в такъв. And it doesn't hamper your digestive fire, and it doesn't lead to any sort of ama production in your body, which is toxins for your body. Това няма да отслаби вашия храносмилателен огън, в резултат на което ще избегнете натрупване на ама във вашето тяло. And if you eat food in this way, proper quantity, according to this rule, then it gets digested properly, it gets thrown out of the body properly. И ако се храните по следвайки този принцип, храната ще бъде усвоена добре от тялото, ще измине своя път и ще бъде изхвърлена своевременно от него. Yeah. The second rule is to eat fresh and warm food or freshly cooked warm food. Второто правило е да се храните с храна, която е прясно приготвена и е топла. So again, like I told you, Ayurveda recommends not to go for frozen foods or pre-cooked food. Always it recommends to eat the freshly cooked and warm meal. That helps your digestive fire to ignite and have proper digestion. Както казах, в Аюрведа не се препоръчва да се яде замразена или претоплена храна. Препоръчва се да се яде прясно приготвена храна, защото тя се обработва добре от тялото и помага да се запази храносмилателния огън. Yeah, and when you eat this type of food, automatically it enhances your taste and your digestive system, and that leads to proper digestion and proper evacuation of the gases also. It doesn't lead to production of too much of gas in your body. Тази храна има добър вкус, обработва се добре от тялото, не се образуват излишни газове и не се натрупват в тялото, тя минава лесно по целия път, докато стане отпадък, който се изхвърля. Yeah. The third important rule is that eat food which is unctuous or which is greasy or which has some kind of moisture or lubricant in that. Третия принцип е да се храните с храна, която е добре приготвена и добре омазнена, за да може да се усвои лесно от организма. Yeah, so don't take me wrong that I don't mean that to eat something which is oily or fried. Не говоря за нещо, което е прекалено мазно или пържено. Yeah, so it clearly mentions in Ayurveda that you should not consume too much of dry food, because again, when you are consuming dry food, it is difficult to go to your stomach and to your intestine, and it increases dryness in your body. Ако ядете прекалено суха храна, тази сухота се предава и на вашето тяло. То също става сухо и това не е добре, затова тя не бива да е прекалено суха. Yeah, and when you eat too much of dry stuff, it leads to dryness in your intestine, and that is the very important reason, like why maximum people are suffering from the constipation nowadays. И това е една от причините много хора да се оплакват от запек в днешно време, защото сухата храна създава проблеми в стомаха. And that's why I recommend like to have a spoon of ghee with your each meal, which will help for the lubrication and proper digestion of your food. Затова препоръчвам с приготвянето на всяка храна в него да присъства една лъжичка олио ги, което помага за лубрикацията и усвояването на храната. And as you see how the oil or the ghee helps to increase the fire, the same way when you have this lubrication with your food, it helps to improve your digestive system, digestive fire. Така както олиото поставено в огъня помага да се засили, да се възпламени повече този огън, по същия начин с храната олиото помага да се засили храносмилателния огън на тялото. Yeah. Then the next, like I think we have discussed this point previously, like to eat food after proper analyzing that your previous food has been digested properly. И другото е, което вече говорихме, да приемете храна само тогава, когато сте сигурни, че предишната храна е усвоена и изпитвате глад, за да приемете новата. Yeah, because like I'm telling you again and again the same thing, like it's very important that if you are not eating before previously food is digested, definitely you are putting more load, more pressure on your digestive system, and definitely it will lead to something called as ama, which is toxin for your body.
Ако сложите храна преди тялото да е обработило предишната, това определено ще доведе до проблеми с храносмилането и със сигурност ще се образува токсини ще се образуват в тялото. Yeah, so that's why don't eat your food just by this clock. Try to understand your biological clock. Затова не се хранете само според часа и дали е време за хранене или не, а се хранете според вашия биологичен часовник. Yeah, and when you eat the food according to the rules we are discussing now, automatically you start feeling proper hunger at proper time for breakfast, for lunch and dinner. И ако се храните по този начин, определено ще започнете да изпитвате чувство на глад в часовите зони за закуска, обяд или вечеря. But it's like a habit or it's like a regime that you have to develop, you have to train yourself for that. It's not like just in one day it will come up. Това е навик, който в който трябва да възпитате себе си. То не се случва за един ден. Трябва да се наблюдавате и да го изградите този навик. Yeah, but when you eat your food with this understanding that my previously food is digested, automatically you put less burden, less load on your digestive system and it is easily digested and easily thrown out of the body. Когато се храните по този начин, вашата храносмилателна система с по-голяма лекота усвоява поредната храна и успява да я обработи. Yeah, and if you do it in vice versa, this ama is very sticky and heavy. So ultimately you feel like very heaviness, tiredness in your body. И ако не го спазвате, определено тялото се чувства затруднено и съответно вие почвате да изпитвате трудна подвижност, да сте лениви, да ви е тежко. Yeah, and that's why you can see people around you, maximum people, they're consuming more than the quantity or more than the required food for their body, and that's why they're suffering from this heaviness or the tiredness after eating the food. Може да видите много хора около вас, които се хранят по грешен начин и те определено изпитват липса на енергия или трудности или някакви негативни емоции. Yeah. The next principle that you should not combine or you should not eat food which is contradictory to each other. Следващ пример е да не се комбинират храни, които си вредят една на друга и са несъвместими. Again, very important point here, and maximum people they are not aware about this. Много важно нещо, но малко хора са осъзнати за това. Yeah, because it is clearly mentioned in Ayurveda that even if you are eating two healthy foods, but if they are opposite to each other, when they go inside your body, it will be like some toxin happening in the body. So they are separately they are healthy, but in combination they are not good for your body. Ако приемате, например, две храни, които сама по себе си всяка една е здравословна, но комбинацията от двете е неправилна, попадайки в вашето тяло, те вече не са здравословни, а създават проблеми. So very simple example I can give you, like milk and eggs together, because milk is cold whereas eggs heaty in nature. Яйца и мляко, примерно, млякото е milk is hot. Milk is cold, eggs are hot. Млякото е студено, яйцето е топло и комбинацията от двете създава проблеми за храносмилателната система. Yeah, so similarly with milk with the meat, milk with the fish or milk with the salt is also not recommended. По същия начин е мляко с риба или мляко с месо, не се препоръчва тази комбинация. Very interesting, like milk with the fruit is also not recommended as a good combination because it curdles and it changes the nature of the milk as well as of the fruit. Комбинацията, която напоследък виждам и се прави, това е мляко с плодове, но тя определено не е добра, защото млякото променя усвояването на плодовете и двете си вредят взаимно. Yeah, so only fruit which can go with milk is or ripe sweet mango, that can be good combination with the milk. Otherwise, it is not good combination the other fruits. Единственият плод, който е добър с мляко, това е сладко манго и то е единственият вид плод, който може да се консумира заедно с мляко. Всички останали не бива да се консумират с мляко. Yeah, and if you consume this type of wrong combination over the period, then it can lead to some toxicity in your body, especially in the blood, which can lead to some skin problem or other problems.
И ако дълго време консумирате по този погрешен начин храните, това ще доведе до различни здравословни проблеми, включително и проблеми с кожата. Yeah, so try to understand that individually they are healthy for your body, but in a combination they are not good. Така че е хубаво да разберете, че има храни, които сами по себе си са здравословни, но в комбинация с други храни стават вредни и нездравословни. And secondly, if rarely, occasionally, it is okay. But if you are eating them in this combination, wrong combination regularly, then it produces problem in your body. И ако от време на време се случва да консумирате такава комбинация, това е приемливо, но ако се прави редовно, ежедневно, тогава ще си причините здравословни проблеми със сигурност. Yeah. So the next point, eat your food at the desired place or at pleasant, good space where you can sit comfortably. Следващата препоръка и правило е, когато се храните, това да бъде място с красиво декорирано, приятно място, в което се чувствате добре. So just imagine that you are eating healthy food, but you are sitting at some ugly or some dirty place. You are not feeling comfortable to eat at that place. And if you are eating that food, even in that condition, that healthy food will not be healthy for your body. Ако се храните на място, което е мръсно, неприятно изглеждащо, зависимо, че се храните с здравословна храна, това определено ще афектира и тогава храната няма да бъде полезна с качествата, които има. Or imagine like you are eating the plates or the spoons, they are not properly clean, they are dirty, and if you are eating with that, so again you don't have psychological peace of the mind when you are eating the food, and if your mind is not stable when you are eating food, automatically it disturbs your digestion. Или си представете, че чинията и приборите, с които се храните, са мръсни. Това определено ще попречи на начина на усвояване на храната и ще ви причини повече вреда, отколкото ползи от тази здравословна храна. Yeah, and that's why I say like the pleasant mind can receive the food and digest the food in a better way. Така че ако мозъкът е в щастливо състояние и се чувства добре, тогава той ще приеме и ще обработи по най-добрия. Тялото ще приеме и обработи по най-добрия начин храната. And that's why the maximum people nowadays, they are having the digestive problem because there are somebody is stressed, somebody is depressed, somebody is having some fear, anxiety, or different reason, they are not psychologically stable, and automatically it disturbs your digestive system. Много хора в днешно време са стресирани, тъжни или под напрежение, в стрес и храняйки се по този начин, в това състояние, те автоматично си причиняват и си създават здравословни проблеми. Today only I had one client and she is very young, like 25 years old. Днес имах клиентка, 25 годишна, млада. And she said like she has some digestive problem, and she only said, I get this normally digestive problem or loose motions whenever I am stressed or worried. И тя самата обясни това нещо. Казва, аз имам тези проблеми и те се засилват повече, когато съм в състояние на стрес или когато съм притеснена за нещо. So I told her like you have answered your question. There is nothing wrong with your digestion, but when you're stressed, you are worried, automatically you disturb your digestion and then your body is reacting through like loose motions. И аз си казах, че няма проблем тя самата. Има състояние, в което се създава този проблем, когато е стрес и в напрежение и се храни, тогава тя има проблеми с изхождането. То е свързано психологически. And that's why according to Ayurveda, finding the root cause, real cause is important because the cause could be somewhere and the result could be somewhere. Затова в Аюрведа се търси причината, която поражда проблема, защото тя може да е много различна от това, за което ние си мислим. Yeah, the next point we should discuss that do not eat your food in a hurry. Следващото нещо е, когато се храним, да не се храним набързо, препускайки някъде. So now how many of you do this? Колко от вас го правят? I have so many clients when I ask, they say yes, I'm eating when I'm driving or when I'm running to catch my metro or my bus. Имам много клиенти, които казват, да, аз се храня докато шофирам или докато бързам да хвана автобуса или метрото. Yeah, forget about the digestion, but I feel pity for these people because after winning so much of money or after doing all these things, if you don't have 5-10 minutes for yourself to have the food, then there is no point of doing all this.
Нека да оставим на страна начина, по който ще се усвои храната, но на мен ми става тъжно за тези хора, защото ако ти нямаш 10 минути, в които да седнеш и да се нахраниш правилно, защо, какъв е смисъл от всичко това, което правиш? Yeah, because how much time you need? Like 10-15 minutes for the breakfast, 20-30 minutes for the lunch and the dinner? Реално колко време ни е нужно? 10-15 минути ни трябва, за да закусим, 20 до 30 минути са ни нужни, за да се наобядваме и толкова, за да вечеряме. Yeah, because if you are eating in a hurry, definitely you are eating big pieces, so you are not properly chewing that food and it is not going to get digested properly. Ако се храним набързо, определено приемаме по-големи залци, отколкото обичайно, нямаме време да ги сдъвчем добре и съответно не е правилният начин. Secondly, it can go to the different track, not exactly in your esophagus, but it can go to your trachea or respiratory passage, and you can choke yourself or you start coughing. Да не говорим, че в такова едно бързане може да влезе храна в дихателните ни пътища в трахеята и да си създадеме други проблеми. Yeah, and definitely it is not going to get digested properly. И определено тази храна няма да бъде усвоена по добрия начин. Yeah. At the same time, do not eat your food slowly also. I just now said don't eat in a hurry, but that doesn't mean that you should eat very slowly. Казах до тук да не се храните препускайки, бързайки или правейки нещо друго, но по същия начин да храним и прекалено бавно. And especially this happens in the kids. Обичайно това се случва с децата. Yeah. So once you are eating your food very slowly, again your body is confused and it's not properly giving signal to the body for digestion because it's taking slow and too long time. По същия начин, ако се храните бавно, това е объркваш за тялото знак и сигнал и храната също няма да бъде усвоена добре. Yeah. Another disadvantage of eating slowly that you don't understand that about your satisfaction, that are you satisfied or how much quantity you are eating, because you keep on eating slowly and definitely you will end up eating more than the requirement. Също така няма да изпитате удоволствие от храната, ако прекалено дълго я приемате или прекалено дълго се храните, защото това ще се случва много бавно и няма да се получи тази наслада. And definitely the food will become cold and that it's cold food, it is not going to get digested properly again. От друга страна, храната ще изстине и съответно това ще повлияе на начина, по който тя ще се усвои от тялото. So that's why we do both the things. In the morning, we don't have time for ourselves, or we are in the office for the lunch, we don't have time. So we eat breakfast and the lunch very fast, very quickly. Така че ние това, което правиме, нямаме време сутрин, нямаме време на обяд, ядеме бързо, между другото. And same when we come home in the evening, we have enough time, and that's why we eat very slowly, like sitting for 2-3 hours with the family, chatting, discussing. И тогава компенсираме с вечерта, когато се храним с повече от нужната храна, седиме с семейството, говориме си и вечерята става дълга и продължителна. Yeah, and that's why I told you, like as we are moving slide by slide, you can self-analyze, like how many points you do and how many points you are not doing exactly when you're thinking about the diet and the food. Минавайки през слайдовете, можем да си отговорите колко неща вие правите или не правите с вашия начин на хранене. Very important point, which is ignored by maximum people. Eat your food with the utmost concentration. Много важна част е да се храните с максимална концентрация върху това, което приемате, което в голямата си част хората пренебрегват и не го правят. Because I'm telling you again that your digestion process starts from your mind. So you have to be attentive. You should know what you're eating exactly when you're having your breakfast, lunch or dinner. Отново повтарям, че обмяната на храната и от нейното усвояване започва от мозъка, от момента, в който вие я поглеждате, и това важи за всичките хранения, закуска, обяд и вечеря. So we have so many clients who are working on the laptop, they are eating, or who are busy and they don't know what they are eating and they are just putting something to fill their stomach. That's it. Имаме много хора, които казват, че се хранят просто гледайки или работейки на лаптоп или пейки нещо, и защото нямат време за да се нахранят. And another problem in today's generation that everybody is having the mobile or laptop. So in a family, like you see in the picture, they sit on the table, but everybody is busy with their mobile and they don't know what they are eating. Друг проблем в нашето съвремие е, че
разполагайки всеки един от нас с мобилен телефон, обичайната гледка е семейството или приятели да стоят на масата и всеки да си гледа в неговия телефон, а в същото време да се хранят. Yeah. So in this way, even if you are eating healthy food, it is not going to get properly digested because there is no connection of your body and your mind. И дори в този случай няма да бъде усвоена правилно храната, защото липсва връзката между възприятието на мозъка на тази храна и тялото, което ще я поеме като физическа такава. Yeah, so that's why we should understand that we eat to live. So don't just live to eat. Трябва да си има в предвид, че ние ядем за да живеем, а не живеем за да ядем. Yeah, so that's why always think that what you are putting in your body and always analyze like how much you are putting and all these principles just now we discussed about. Така че бъдете осъзнати и всеки път, когато се храните, анализирайте какво поставяте в тялото си, какво му давате, нужно ли ви е това. Всеки път анализирайте храната, която приемате. Next that we have to discuss that we have to drink proper quantity of water. Следващото е да пиеме подходящото количество вода. So again, there is no specific rule in Ayurveda that you should drink 3 liters, 5 liters or something like this. Again, depending upon your own body requirement, your physique, your activities, you should decide how much water is required for your body. В Аюрведа няма правило, което да казва пиете толкова или такова количество вода. Отново всичко зависи от нашето тяло, от активностите, които имаме, колко физически се движим или не и какво вършим през деня. But it is very important that we have to drink water sip by sip and not just to drink whole glass or whole bottle at one time because even the water has to be digested. Много е важно, когато пиеме вода, тя да бъде пита на глътки, глътка по глътка, а не просто да се изгълта една чаша с вода, защото водата също трябва да бъде усвоена от организма. And that's why it is very important not to drink too much of water in the beginning of your food because it is just like you're putting water over the fire. Затова е важно преди да се храните да не пиете много вода, защото е все едно да залеете вашия храносмилателен огън с вода. Yeah, that's why Ayurveda recommends to drink warm water throughout the day and even when you're eating the food, sip by sip in between the food to have a proper mixture and proper assimilation of the food. Затова в препоръките да се пие топла вода през цялото време, а когато се храните, тя да е на глътки и така тя може да се смеси с храната и да не пречи на храносмилането. Try to remember this thought. Whenever you are eating food, you try to remember this, that you are what you eat. Запомнете, че когато се храните, вие сте това, с което се храните. So don't be cheap, don't be junk, don't be fast. Така че не се хранете с бокучава храна или с бързо приготвената храна. Не я давайте на своето тяло. Yeah, so definitely Ayurveda recommends to say no to the junk food because it is junk definitely, but it is also heavy to digest. It is too oily. Да, това е храна с лошо качество. В Аюрведа определено се казва junk food, junk храната, лошата храна не е за тялото, но тя също и не дава нищо полезно на тялото. And that's why I always say, like, if you hate yourself, yes, definitely junk food is the option for you. Ако мразите своето тяло и себе си, това е определено храната, която може да му дадете. Yeah. So Ayurveda recommend to use the different spices which are helping to improve your quality of your digestion, like cumin, garlic, ginger. Аюрведа се препоръчва да се използват различни подправки, като кимион, чесън, кимион, гарлик, джинджифил. Yeah, so these are all the spices which naturally make the food tasty also, and definitely once it goes in your stomach, it helps the process of digestion and makes it easy. Това са подправки, които подпомагат тялото да усвои храната по-лесно и в същото време са здравословни. Yeah. Another tip I want to share when I'm talking about the diet, I cannot miss this. That's why I'm sharing this, like goat milk. Нещо, което не мога да пропусна и да не кажа, когато говорим за храненето, това е така нареченото златно мляко. Yeah, so we have discussed about the golden milk in our previous webinar. There is a detailed video available on the YouTube freely. You can watch that.
В YouTube канала ни може да намерите видео, в което се дава детайлно как да се приготви това златно мляко. But again, it is very important, and that's why it is called as golden tonic, which is good for your body. Но не случайно то се казва златно мляко. Това е тонизираща напитка, която е много добра за тялото. Yeah, so there are n number of benefits of this golden milk right from your head till your toe. Има ползи, когато се приема това мляко за цялото тяло. Yeah, so it can be a very good substitute for your tea or a coffee. Може да бъде идеален заместител на вашето кафе или чай. Definitely it helps to improve your digestion, but it has effect on your blood, effect on your skin, good effect on your... Помага да се подобри обмяната на веществата, подобрява кожата, има редица ползи. Yeah, and very importantly, we have to understand that there is a direct connection of your psychology or mind with your guts. И трябва да сме осъзнати с връзката между нашия мозък и храносмилателната ни система. And that's why I was stressing when I was talking that when you're eating your food, you should be with the peace of mind, you should be relaxed, you should be calm and not stressed, not worried or not depressed, because ultimately it is going to disturb your digestion. Отново повтарям, че когато се храните, не трябва да бъдете под стрес, в негативни емоции, в тревожност и депресивно състояние, защото това автоматично оказва влияние на начина, по който ще усвоите храната. Yeah, and when we are talking about the effect on the mind, so like you all aware, at the pitta kapha at the physical level, the same way we have sattva, raja and tama at the psychological level. Когато говорим за усвояване на храна, ние говорим за вата, пита и кафа енергиите. Алтернативно, това е на физическо ниво, на психологическо ниво имаме сатва, раджа и тама. Yeah, so depending upon their effect on the psychological level, the food also is divided like sattvic food, rajasic food or tamasic food. И храната е разделена на сатвична, раджа храна и тамах, храни, които са тамас. Yeah, so normally it is recommended to go for a sattvic food because it is giving more peace to your mind. It is easy to digest, like the leafy vegetable foods or freshly cooked food. This is like an example of the sattvic food. Примерите за сатвична храна, това са пресните плодове и зеленчуци, прясно приготвените, добре приготвени варива на различни видове, защото те дават спокойствие и баланс на психологическото ни състояние. Yeah, whereas rajasic, that is too much of aggression, too much of anger, and that will come from the excess of salt, excess of spice, or too much of vinegar, or too much of sour things. That is called as rajasic food. Раджас храните, те дават повече огън, внасят повече огън в тялото. Това са солените, лютите храни, киселите храни или солени, които са. And third is tamasic food, which is like heavy, so too much of meat, too much of frozen food, or especially the red meat, or like I can say too much of eggs, too much of onion, garlic. That is also like a tamasic food and which increases tamaguna in your psychological level. И третите са тамас храните. Това са различните видове месо или чесъна или previous screen. Yeah, take the one screen back. Така че това е лука, чесъна, кафето и различните видове месо. Yeah. И те придават тежест на тялото. Yeah, and when you consume this type of food, it increases this type of qualities in your body. И консумирайки всяка една от тези храни, вие засилвате тези качества в тялото. Yeah, so when you are consuming sattvic food, it increases the sattva quality in your mind. Like you are pure, you have a peace of mind, you are calm, relaxed. Ако се храните с сатвична храна, вие сте спокойни, балансирани, позитивни и се чувствате много добре. Yeah, but when you are consuming more rajasic or tamasic, automatically you become more angry, more anxious, more impatient, or more drowsy, lazy, depressed, respectively. Повече раджас храни, тогава вие ставате по-агресивни, по-арогантни към другите и с по-негативни емоции. And that's why Ayurveda recommends to have more of
the sattvic food in your diet, which will have a good effect on your physical level as well as level. Затова Аюрведа препоръчва да наблягаме и да консумираме повече сатвична храна. Yeah, and that's why exactly we are coming up with this healthy cooking in the coming days, because to understand how to cook the healthy food, sattvic food, which will be good for your body, your mind, at physical and psychological. Това е идеята и на готварския курс, който организираме, за да покажем и да се научите на принципите как да си приготвяте сатвична храна, която хем да бъде полезна за тялото и разума, така да бъде и вкусна. And that's why in the beginning I told you, if you love yourself, I'm sure that you will take the maximum advantage of this webinar as summing up with. И ако обичате себе си, ще вземете достатъчно знание от днешния вебинар и ще ги от идващия курс и ще го приложите за себе си. And now you will understand why I told you that Ayurveda considers that food is your first medicine. Сега разбирате защо казвам, че Аюрведа е ваш, в Аюрведа се казва, че имате вашето лекарство. Because after discussing all this, you must have understood that when your food is wrong, then definitely no medicine can help you. Разбирате, че ако се храните неправилно, нито един медицински продукт няма да ви помогне. Yeah, but when your food is good, when your food is correct, automatically there is no need of medicine. Но ако храната ви е добра и правилна, тогава няма да имате нужда и от лекарство. Yeah. The same way, if you eat wrongly, not following these principles, these rules, what I discussed now, then no doctor can help you. Ако не спазвате принципа и се храните грешно, нито един лекар няма да може да ви помогне. Yeah, but if you eat properly, following the rules what we discussed now, then there is no need of doctor, because automatically you are keeping your digestive system, your vata, pitta, kapha in balance, and you are healthy. Но ако спазите тези принципи и правила, които споделих по този начин, няма да имате нужда от доктор, защото тялото ви ще бъде в баланс и ще бъде здраво. Yeah, and that's why it is clearly said in Ayurveda that you are what you eat. Затова в Аюрведа се казва, вие сте това, с което се храните. And that's why I feel good as I eat. So choose your food to put your body wisely. Така че аз съм толкова добре, колкото добра храна приемам. Мъдро и внимателно подбирайте храната, с която се храните. And like I said, like your body is like a car and the food what you eat is your fuel. Както казах, тялото е вашият автомобил и храната е неговото гориво. So whenever you are eating the food, eat to fuel your body and not to feed your emotions. Когато приемате храна, нека тя да бъде такава, която да задоволи нуждите на вашето тяло, а не която да успокои вашите емоции. Okay, so with this I conclude my presentation. Thank you so much for patient listening. С това приключвам моята презентация. Благодаря ви за внимателното слушане и участие. And I hope it was really useful for you. And now we are open for question answer session. If you have any questions, please feel free to ask now. Се, че е било полезно за вас. Ако имате въпроси, моля да ги зададете в поленцето Q&A, тъй като там по-лесно ги проследяваме и няма да пропуснем нечий въпрос. Тези, които са в чата, сега ще ги задам и после ще премина към Q&A полето. Кирилка, изненадана съм, че не се препоръчва чесън и лук. Не разбрах защо. Ако може, пояснете. И пояснете, моля, за яденето на мляко и яйца заедно. Кирилка is surprised that Ayurveda do not recommend to eat too much garlic and onion. What is the reason? And also she wants to know more about combination of milk and eggs together. Why it's not good to mix it both of them? Yeah, I think I have explained both the things. Ayurveda doesn't say that not to eat garlic or not to eat onions like this. It's again depend upon the quantity you eat. Too much of garlic, too much of onion will be heaty or too much of tamasic for your body. That's why it is not good, first thing. В Аюрведа не се казва да не се яде лук или чесън, просто да се яде в по-умерени количества, защото тя е храна, която съдържа огън прекалено в себе си и ако се прекали с количеството, това ще увеличи този вид енергия ще влияе на тялото ни. Yeah. Secondly, about the milk and egg, like I have discussed this also, the milk is cold in quality, cold in potency, whereas eggs are hot in potency.
Като качества млякото е студено, а яйцата са горещи като качества на храна и когато се консумират заедно, те си вредят едно на други и не могат да се получат ползите, ако се консумират по-отделно, които бихте имали. Yeah, so separately milk is healthy, separately eggs are healthy, but when they come together, it becomes like a wrong combination. And if you're consuming it regularly over the period, then you keep on collecting these toxins and that can lead to different health problems. Ако се храните само с яйца или само с мляко, по-отделно всяка една храна е здравословна и е добра за консумиране, но когато ги смесите, те влияят лошо една на друга и се образуват токсични отпадъци, ама повече в тялото. И честата комбинация от двете храни не е добра за тялото. Especially we find this as a very important cause in different skin problems. Много често кожните проблеми са вследствие на такава комбинация между яйца и мляко или месо и мляко. Eleonora, hello and thank you for this webinar. My question is, are Ayurveda food and gastritis compatible? I didn't get the question. In the gastritis, again, you have to follow the proper sattvic food, like I said, and you should not go for too much of pitta producing food, like too much of spices, too much of sour things. Ако имате проблеми с гастрита, определено сатвичната храна е тази, на която трябва да наблегнете, а не люта или кисела или прекалено солена. Yeah, so I would suggest her to come for a consultation because just for gastritis, I cannot say this is the good diet. We have to, like I said, we have to understand the real cause for this gastritis and then we have to accordingly suggest her what is good for her. Ако имате гастрит, е добре да направите консултация с доктора, защото само така не може да се каже, не е професионално да се каже направете това или онова. Трябва да се види цялата картина, за да може да ви се препоръча какво да се храните и какво да не се храните. Yeah, because all these principles are equally important in case of gastritis because if you're eating too much quantity also, it can lead to gastritis. If you're eating at wrong time also, it can lead to gastritis. It doesn't need to be only spicy or hot food. Не е задължително да е само от люта или пикантна храна. Може да приемате прекалено много количество от даден вид храна или да го приемате в неправилното време. Така че трябва да се види конкретно вашите навици и начин на живот и да се анализират. Данаил, колко често е желателно да се пие златно мляко? How often is good to take golden milk? Yeah, normally once a day it's very good to take, no problem. If you are feeling good, if you want to take it, you can take it in the evening, like twice a day. But normally once a day in the morning or in the evening it's good. Веднъж дневно, сутрин или вечер, по ваш избор е добре да се приема. Ако имате голямо желание, може да го приемате и сутрин и вечер, но един път на ден е достатъчно. But we have so many clients who gave us the feedback that after taking this golden milk, they are feeling so good. Имаме обратна връзка от клиенти, които приемат златно мляко и те определено се чувстват много добре, след като са започнали приема му. Силви, как се разбира, че имаш ама, как може да се намали ама, като се консумира златно мляко? How do you understand that you have collected ama in the body? How can you reduce this ama? When to consume the golden milk? We answer when to consume. About the ama, again, we have discussed, like it will make you feel heavy, lazy, or it will create constipation or gas, all these type of symptoms like indigestion. Ако се чувствате лениви, без енергия, ако чувствате тежест в тялото, ако имате запечен стомах или ако се образуват много газове в тялото ви, това са симптоми, които дават сигнал, че има натрупани аматоксини в тялото. Yeah, so if it is in small quantity for a short time, it is automatically cleaned by the body if you give proper rest, if you do intermittent fasting. Ако е в малки количества и вие предприемете краткотрайни или тези периодичните гладувания, или тялото успява да се справи и да ги изчисти, тогава вие отново си връщате нормалното състояние. Yeah, but if you have collected too much of ama for long duration, then definitely better to come for a consultation and then we can recommend the supplements, the therapies, or maybe we can even go for a detox therapy.
Но ако твърде дълго сте натрупвали или са прекалено много в тялото ви, тогава определено има терапии, видове терапии в аюрведа или хранителни добавки, които се дават и процедури, които се извършват, за да се изчисти тялото от тези натрупани токсини. Антония Димова: какво значение имат часовете от денонощието за доброто храносмилане? Варират ли те за различните доши? Кои са подходящите часови зони за добро храносмилане и какви са препоръките, ако храненето е правилно? Okay, let's translate. Which is the best time for good digestion during the daily clock, daily time? Again, I didn't get the question exactly. What is the right time for good digestion means? When the digestion is best during the day, it's there the proper time for good digestion. Yeah. So again, definitely, as I said, the lunch should be your heavy meal. If you can follow my Dinacharya webinar, I have discussed in detail about this. В Диначария вебинара сме коментирали, че най-доброто време за храносмилане това е на обяд. Тогава е най-силна обмяната на веществата. Yeah, but definitely lunch should be the main meal, because when sun is at the peak, automatically your digestive system is also at the peak level, and you can have good lunch and you have enough time to digest that food. Най-силната храна и най-голямото хранене трябва да бъде по обяд, когато слънцето е в своя пик. Тогава и храносмилането е най-добро и най-активно. Similarly, in the evening, in the night time, automatically your digestive system get weak naturally, and it's normally you are recommended to eat light food or an early dinner to have easy digestion and enough time for the digestion. И затова се препоръчва вечерята да е по-рано, за да може да се усвои храната и да има достатъчно време между храненето и съня. If the food is the proper one, but the body cannot accumulate the food for a different reason, what can be these reasons? Now that's what exactly we discussed. A very good question. Exactly what we discussed now. Like, even if it is a healthy food, but for example, if you are taking at wrong time, if you are taking in wrong combination, if you are taking... Храната е добра и е правилната за вас, обаче взимате в неподходящото време или в комбинация с други храни, които и пречат да бъде усвоена. Yeah, if you are taking before digesting the previously eaten food. Ако я приемете преди да сте усвоили предишно приетата храна. Yeah, or if you are eating with the stressful mind, if you are under pressure, or if you are not focused on your food. So all these are the factors which can disturb the digestion even if the food is healthy. Или сте под напрежение и стрес, независимо, че храната е добра, всички тези причини могат да попречат тя да бъде усвоена правилно. And that's why I was trying to stress on this point that it's not only what you eat, it's how you digest that food. And to digest that food, all these points, what we discussed, 8 or 9 points we discussed, they are equally important. Затова, както казах, не е важно само какво и как се храните, а всички други неща, за които говорих, имат значение за усвояването на храната. Аз съм двудошов тип вата кафа, преобладава вата, какви храни да не ям? I am type вата кафа, dominating вата доша. What kind of food is not good for me? Again, I think this is out of the topic right now, because we have done detailed webinar which is freely available on the YouTube about the Prakriti or body type. And in that, I have discussed in detail about the Vata food, Pitta food, Kapha food. В YouTube канала може да намерите Пракрути вебинара, където тези неща са коментирани. Може да го изгледате и да намерите отговори на вашите въпрос, кои храни за коя доша са добри. Баницата не е подходяща храна според аюрведа, така ли е? Милена, the Bulgarian баница is not good food according to Ayurveda. Is this true? Again, I would say not exactly it's not good or bad, but again depend upon the quantity and the frequency. Не мога да кажа, че не е добра или е лоша. Всичко зависи от количеството и от състоянието на човека. Yeah, but as far as I remember, it is prepared from the white flour. It is with the too much of cheese, with the salt. So that's why if you are consuming it regularly over excess quantity, definitely it is not good for your body. Тъй като тя се прави от бяло брашно, сирене, яйца, ако я консумирате често или в големи количества, да, определено
това не е добра храна. Suppose if you are having indigestion, if you are a kapha person, if your metabolism is slow, and if you are eating banija regularly, it is heavy for your body. So definitely it is not going to digest properly, and that's why it is good or bad depend upon these different reasons. Ако сте примерно кафа човек, за кафа хората тя не е добра храна и я консумирате често, определено би ви създала проблеми, така че много зависи от качеството, количеството и колко често я консумирате. Така че не може да се каже добра или лоша, зависи колко и кога. Yeah. So as you can see, So as you see, there are our contact details on your screen. You are very welcome at our center for discussion. If you have any questions, if you cannot ask now. Информация, maybe have to change the screen because it's not the contact information. Има контактна информация с нашия център. Може по всяко време да се обадите или да се свържете или да ни пишете на мейл. Ще ви отговориме. After the going for a walk, after eating, I go for a walk, and just a second. So normally, according to Ayurveda, it is recommended after eating your food, you should rest for at least 15-20 minutes, not immediately to do any activity, because you should give time for the food to settle and start processing. След хранене се препоръчва 15-20 минути да почивате, не веднага да излизате на разходка, но за да има време, за да може в това време да започне процеса по усвояване на храната. The question is, secondly, it is not recommended to walk like long distance or too much. Only, I can say 100 lazy steps, it is recommended. И също така не е добре да се правят дълги разходки, около 100 крачки спокойно са така доброто разстояние, което трябва да извървите. The question is, when she go for a walk after it, she have belching. When you eat the food, all your energy and the focus is on the digestion. But when you immediately start walking, again, all this energy goes out. And that's why you feel disturbed digestion, you feel belching, or you will get the acidity because that food is not processed properly and it is coming out. Когато се храните, цялата енергия се насочва към това да бъде усвоена храната, тръгвайки на разходка, вие пращате в обратна посока и това е причината да се образуват, да има това оригване и желание за оригване. And that's why it is recommended това пречи на процеса на усвояване. That's why it is recommended to rest after eating food. Rest, I doesn't mean that's to sleep, but to relax. And if you want, you can have like 100 steps, lazy steps at your home or in your office, just to process the food properly. Така че е добре след хранене да имате време, в което да си дадете почивка 20-30 минути на тялото, за да може да започне да усвоява храната. И ако искате движение в това време, това да бъде в рамките на дома. 100 крачки, а не на дълга разходка. Yeah, and definitely that's what we are coming up with this cooking course to make you more aware about how to cook this healthy food. You can have your questions at that time also, and the expert will try to answer you all the questions. What is the combination, how to cook, especially for the Bulgarian people, Bulgarian vegetables, Bulgarian fruits, what is the good combination. He will give answer to all your questions, and it will be really, really useful for you. По време на готварския курс той е адаптиран за българските условия и българските продукти, с които разполагаме. Там ще се даде много по-детайлна информация за комбинацията на различните зеленчуци, подправки, в кои случаи при запечен стомах или при газове или други такива състояния, кои подправки са добри да се добавят или да не се ползват. И наистина курсът е много добър. Води се от Юрий Ковачев, който е експерт в тази област и горещо го препоръчваме. And that's why in the cooking course we'll understand how to cook the healthy food, and from our today's webinar we understood how to eat that healthy food. В днешния вебинар се опитахме да ви покажем как да се храните по правилния начин, докато в готварския курс може да се научите как да се приготвяте тази здравословна храна и за кого коя храна е здравословна. Okay, so I hope it was a really very good interaction
you got really good benefited from this webinar. Надявам се, че е било интересно и сте взели своите ползи от днешния вебинар. За съжаление, времето ни свърши. So here are our contact details once again on your screen. You are most welcome at our center for discussion, for therapy, for consultation. Има контактна информация на нашия център. Добре дошли сте за всички въпроси, които имате, или консултации, или терапии, които бихте желали да направите. And I think even we have some special offer for you. If you enroll for this cooking course now, I think you get a discount something. I think, right, Poli? Има специална отстъпка за участниците в днешния вебинар. Само за тях цената е супер промоционална, така че който иска може да се запише и да се възползва от тази цена. Okay, so I would recommend you to take the maximum advantage of all this for yourself, for your family to be healthy and happy. Препоръчвам ви да вземете максималните ползи от времето, което споделихме и знанието, което споделих, за да бъдете здрави и да бъдете и щастливи. Okay, so thank you so much once again. Until our next webinar, take care of yourself, your loved ones. Stay healthy, stay happy. Благодаря ви още веднъж. До следващия ни вебинар. Бъдете здрави, бъдете щастливи с обичните ви хора. Хубава вечер. Приятна вечер. Yeah, thank you.